София, столицата на България. Градът, носещ името на Божията премъдрост. Божията премъдрост избира в София едно удивително, особено място. Всеки ден тук идват стотици хора. Идват поклонници не само от столицата, но и от най-отдалечените кътчета на България. От Сърбия, от Русия, откъде ли не. Те до един идват с непоколебимата вяра, че след пребиваването си именно тук, по чудодеен начин проблемът им ще бъде решен. Независимо дали се отнася за тежка болест, несполуки в семейството, грижи с децата, изчезнали близки, загубени вещи или предприемане на съдбоносна крачка в живота. Чудното място е гробът на архиепископ Серафим Соболев в криптата на руския храм Свети Николай Чудотворец. Подворие на московския и на цяла Русия патриарх в София. А почитанието към владика Серафим вече 65 години се равнява единствено с почитанието към светиите. Затова и хората го наричат Софийският чудотворец. Огромното почитание на всички българи, на всички столичани към архиепископ Серафим Соболев в нашата съвременност е реален факт. В традиции Русской Православной Церкви начинать процесс канонизации спустя 50 лет после кончины того или иного подвижника благочестия. В феврале этого года мы празднуем 65 лет со дня блаженной кончины владыки Серафима. Это действительно была блаженная кончина, потому что он скончался в неделю торжества православия 26 февраля 1950 года. Далеко не каждый подвижник благочестия сподобляется такой блаженной кончины. 50 лет – это тот период, когда уходит даже более двух поколений людей. Когда уходит поколение людей, которые лично знали человека, то уходят и личные оценки. То есть уходит личный человеческий момент. И мы встаем перед вечностью, перед Богом. Архиепископ Серафим Соболев е един от бележитите архиерей и богослови на Православната църква. Роден на 1 декември 1881 година в град Рязан, Русия, 10-то дете в семейството на чиновника Борис Матвеевич Соболев и неговата съпруга Мария Николаевна. При светото кръщение родителите дали на сина си името Николай, на светия Мирликийски чудотворец, сякаш предугаждайки по Божие внушение, че именно в храма на свети Николай ще премине неговото архиерейско служение и в него ще се покоят мощите му след блажената му кончина. Раждането, детството и юношеството на бъдещия архиепископ се съпровождали от знамения, които загатвали духовното направление на неговия жизнен път. Горещото желание на благочестивата му майка да стане свещенослужител съвпадало и с неговото собствено желание. След като завършил с отличие Рязанската духовна семинария, през 1908 година завършил и Санкт-Петербургската духовна академия с научната степен кандидат на богословските науки. Същата година приел монашески постриг с името Серафим, в чест на преподобния Серафим Саровски. Бил ръкоположен за свещенодякон, а месец по-късно, на 18 март 1908 година, за иеромонах. През следващите 10 години отец Серафим преподавал в редица руски духовни училища, а от 1912 година станал ректор на духовната семинария в Воронеж. Тази семинария ръководил до закриването й през 1918 година от комунистическата власт. В смутното време на обществени вълнения и духовни колебания,
младият пастир проявявал необикновена твърдост, мъжество и безкомпромисност по въпросите на вярата. Редом с това се отличавал и с необикновена кротост, смирение, доброта и любов към ближните, с което спечелил заслужен авторитет и уважение сред колегите и възпитаниците си. В търсене на духовно наставничество, бъдещият архипастир се срещал със свети Йоан Кронщадтски, посещавал знаменитите оптински старци, откривал пред тях сърцето си, изповядвал се и се ръководел от техния духовен опит. На 14 октомври 1920 г. на празника Покров Богородичен, архимандрит Серафим е ръкоположен в сан епископ Лубенски в катедралния храм Свети Александър Невски в Симферопол. Месец по-късно, на 12 ноември 1920 г., болшевиките нахлули в Крим. Лубенски епископ Серафим напуснал Кримския полуостров и след кратък престой в Константинопол, по решение на задграничното висше църковно управление и с личното благословение на патриарх Тихон, бил назначен за настоятел на църквата Свети Николай към Руското посолство в София и на руския манастир Свети Благоверен княз Александър Невски край Ямбол. На 6 май 1921 г., заедно с брат си иеромонах Сергий, епископ Серафим пристига в България. По предсказанието на прозорливия руски подвижник стареца Аарон, до края на дните на владика Серафим предстояло да живее в хубава малка православна страна. В България по това време, управляван от цар Борис, кръщелник на последния руски император, Лубенският епископ попаднал сред добросърдечен народ, който още пазил признателността си към своите братя-освободители и любовта си към руската култура и просвета. Известно ни е, че владика Серафим, още с пристигането си в България, отправя стъпките си към Рилската света обител, за да се поклони на нейният основател и наш небесен покровител, закрилник, преподобния Йоан Рилски чудотворец. Владиката много почитал българският небесен застъпник свети Йоан Рилски чудотворец, като го наричал красота и слава на българската църква. Владика Серафим сам написал акатист на свети Йоан Рилски, създавайки великолепен образец на химнографската литература, който получил широко разпространение сред вярващите и се отслужва и до днес. Избран от Бога и пречуден по живот, преподобне Йоане, ти от малък си обикнал Христа и към Него по тесния път си шествал. Така че заради твоите велики подвизи и сълзи, Господ те обогати с дарованията на Света Духа. И понеже имаш голямо дразновение пред Света Троица, ние те облажаваме и ти се молим. Освободи ни от всички беди, да ти викаме. Радвай се, преподобни Йоане, Рилски чудотворче, славо и радост наша. Владика Серафим е боледувал туберкулоз. Молил се горещо, явяват му се Стоян Рилски, Стоян Богослов и вече Стоян Кронщадтски. След това явление той оздравява. Известно е също, че чрез гореща молитва към Стоян Рилски
владика Серафим получава откровение за съдбата на своят покоен брат, и то точно в 40-тия ден от неговата кончина, с което се успокоява, че той наистина е прият от Бога и неговата душа е при него. Без смирение не бива да оплакваш греховете си, тъй като как гордият ще оплаква своите грехове, когато той не ги осъзнава, винаги оправдава себе си, а другите обвинява? Без смирение не можем да бъдем и миротворци. Гордостта не само не съдействува за мира, но тя е извор на злоба, вражди и всякакви смутове сред човеците. Без смирение не може да се направи и една стъпка за извършването на истинско християнско добро дело, което, бидейки основано на смирение, се съпровожда и се отличава с него като с най-характерна черта. След нахлуването на атеистичния режим в Русия, повече от 50 000 руски емигранти намират своята втора родина в България. Сред тях е и един от най-извисените в духовния живот отци на 20 век, софийският чудотворец, богочарският архиепископ Серафим Соболев, по това време лубенски епископ. Преди всичко, епископ Серафим се заема с организирането на енорийския живот. Въвежда ежедневно богослужение в руския храм, без почивен ден, сутрин и вечер. Богослужбите се съпровождали от прекрасното пеене на руския църковен хор и това също привличало множество народ. През лятото на 1921 година в София пристигнал от остров Лемнос казашкият хор на Сергей Жаров. Хорът пеел на службите през всяка първа неделя от месеца. Владиката обгрижвал не само своето софийско паство, но обикалял и всички руски общини в България, по градове и села. Посещавал руските учебни заведения, на много от които сам бил попечител. Грижил се за бедните и изпаднали в материални трудности руски емигранти. Бил открит за всички и се стараял да намери думи на утеха за всеки. Още с идването си тук, в България в 21 година, той започва една всестранна духовна, просветителска, благотворителна, милосърдна духовна дейност. Он был человеком необыкновенно смиренным и необыкновенно глубоким. Он был настоящим богословом и написал множество богословских трудов, большинство из которых посвящено его полемике с модной тогда софиологией, проповедовавшейся отцом Сергием Булгаковым Парижского Сергиевского богословского института. В старинния храм Свети Николай Мирликийски чудотворец през 1934 година този храм е приел руската общност в София во главе с владика Серафим. До деня 30 март 1944 година, когато по време на бомбардировките над София храмът е 100% разрушен. По чудо оцелява само тази чудотворна икона на Свети Николай През
През 1935 година, след установяването на дипломатически отношения между Царство България и Съветския съюз, Синодът на Българската църква предал на архиепископ Серафим Кокалянския манастир Свети Архангел Михаил. От страна на Българската църква се поставило условие в обителта да се приемат в монашество редом с руснаци и българи, с цел да ги имаме като разсадник на истинно монашество за българските манастири. Редици изявени български духовници станали духовни чада на архиепископ Серафим. Софийска митрополия изпращала на стаж дякони свещеници в Руската църква под неговият омофор. За то время, что я служу в Софии, облик владыки Серафима открылся для меня во всей своей красоте. Это был замечательный проповедник, у него были очень хорошие, глубокие проповеди, прекрасный духовник, очень мужественный человек, архипастырь. Ему в жизни довелось многое пережить. Но самое большое, что меня здесь поразило, это необыкновенное всенародное почитание владыки Серафима. Цялата тази духовна приемственост е свързана с това, че моят духовен старец с блаженно починал архимандрит Назарий Терзиев, който имаше духовна връзка с преснопаметния левкийски епископ Артемий, един човек с висок духовен ръст, много допринесъл в духовния живот на Българската православна църква с написването на службите на всички български свети, на сборника от служби, посветени на преподобния Йоан Рилски чудотворец. Владыка Серафим, можно сказать, один человек, который способствовал до некоторой степени возрождению монашества в Болгарии, болгарской церкви. И очень много монашествующих находилось и находится под его влиянием, под влиянием его личности, под влиянием его трудов. В своя брат ние трябва да виждаме ангел, на греха му да гледаме като на болест, често повтарял той. В най-сложните ситуации учил духовните си чада да бъдем незлобливи като гълъби и мъдри като змии. Владиката казвал, че не е достатъчно само чистото изповядване на православната вяра, но и да се живее по тази вяра. Самият той бил прекрасен пример за това. Още от млади години той носел подвига на строгото постничество и непрестанната молитва. Владиката спечелил дълбоката любов на своите еноряши, със своята вярност на православието, искрено служение на паството, скромност и доброта. Той се отнасял към хората с неизменна ласка и обичал да повтаря думите на свети Амвросий Оптински. От ласки другие гласки. Наричал своите чада моя радост, мое съкровище, мои мили и ненагледни дечица. Децата особено усещали искрената любов и доброта на сърцето му. Той наистина беше една чудодейна личност. Нещо библейско имаше у него. Едни топли, обичащи очи, една опростителна усмивка, една снисходителност, такава топла, родителска снисходителност, една осанка на богатир. Той беше много висок, много строен, белоблас, ходеше с бели дрехи. Изглеждаше наистина като един човек слязал от небето. По националност съм полубългарин, полуруснак. Мама рускиня, а родния ми баща Иван българин. И на 5 годишна възраст
претърпях голям стрес. И от тогава почнах едно голямо заекване. Вече като ученик идвахме двама-трима малчугани, заставахме тук и като ни види владиката, винаги ще ни покани. Идем в столовую, но синок он така се обръщаше към мене, давай споем молитву. И аз започвам, Богородица, Дева Рода и так далее. Так, хубаво, синок, отлично, хорошо. И така, слава Богу, нямам това заекване. Онова, което съм слушала и от майка си, и от баба, преди всичко, той е бил изключително добър човек. Изключително. Изключителен духовен застъпник. Отива човек с проблем при него и слушва. Под формата на разговор прави и изповедта, след което казва: хайде сега да се помолим двамата. Молитвата му толкова силна е била, че бабито казваше, като че ли всички тази сила ни завладяваше. Задължително коленичеше. И 1 час на молитва можехме да стоим на колене. Ние не го усещахме. Онова, което аз съм чувал от стареца си, това, което знам от него, е било свързано именно с тази строгост към самия себе си от страна на Левкийския епископ Артемий и онази духовна възприемчивост и пример, който той е можал да види в лицето на архиепископ Серафим Соболев. И ето, че по този начин на духовно следение и вървене в тази духовна връзка, която е по-силна от кръвната в много отношения, се свидетелства именно това, че тази строгост, която човек трябва да я проявява към себе си, а същевременно с снизходителността към всички ближни. В юбилейното си слово по случай 100 години от рождението на владика Серафим, архимандрит Серафим Алексиев казва: архиепископ Серафим представляваше едно рядко и щастливо съчетание на ученост и смирение, на простота и дълбоки богословски познания. Негова отличителна черта беше простото му и сърдечно, любвеобилно отношение към всички хора. У него нямаше никаква поза или показност, защото той беше молитвеник. Което съм чувал лично от моя старец, който го преподаваше чрез устата на владика Артемий. Нещо уникално, което аз съм се стремял винаги да се вслушвам в тези думи. Уникалното престояние на владика Серафим пред Светия престол. Една задълбочена молитва, едно изключително проникновение, една изключителна съсредоточеност, все едно казваше, той не беше реално на земята. Толкова бързо успяваше да прочете молитвата, просто поглъщаше молитвата, възприемаше. Владика Серафим горещо се молял за своите духовни чада и още при живе по неговите молитви благополучно се изцелявали болни, разрешавали се и най-сложните проблеми. Лично владика Серафим не съм го познавал, но нашата съдба се случи така, че ние дойдохме от Югославия на 7 февруари 1950 година. Но буквално след няколко дена, когато бяхме тук и в руския клуб, сме чули за владика Серафим. Някои се надпреварваха просто да ни кажат за този свят човек и за неговите деяния и за неговата силна вяра. Това, че се посветих на учителска професия, дължа на дядо владика. На мен все ми се иска да повторя доверието в младия човек, който иска да постигне нещо. Ние се приближихме към него, една група курсистки
от летните курсове за учители, прогимназиални учители по руски език. Оказа се, че останалите момичета бяха от белогвардейски семейства. Моите съкурсистки говореха фантастични неща, нали? Чудодеец, човек, който не е от този свят. Владиката се молял и за своите врагове, покорявайки с любовта си недоброжелателите и гонителите. Със своята прозорливост поразявал съвременниците си. Той имаше някакво излъчване. Просто така, като те погледне, като каже, все едно те привлича към него. Имаше някаква сила в него, небесна сила. Спомням си един случай, когато бях протосингъл в Софийска митрополия. Беше викарен епископ, левкийският епископ Партений. Той ми каза веднъж, какъв прозорлив човек беше архиепископ Серафим. Той просто, когато те погледне, вижда в тебе всичко това, което се таи, което те мъчи и което те радва. Без да го попиташ, ти казваше от какво имаш нужда. С дядо Серафим имах щастието за първи път да се запозная в катедралния храм Света Неделя. И аз като и подякон влизам, където е гроба на Екзарх Йосиф, пред тази олтарна врата, и дядо Серафим се обърна, той се черкуваше там. А ну-ка, Ваня, преди сюда я те бяха чуба благословит. И аз се втреших, откъде за пръв път ме виждам. И си казах, това е прозорливец, това е свят човек. Открито му било дори времето на собствената му смърт. Вече тежко болен, той шепнал на близките си още 5 дни. Още 4 дни. Преди кончината си казва за утешение на събралите се при него: ако имам дразновение пред Господа, няма да ви оставя. А вие ми пишете писма. Преди да си отиде от този свят, владика Серафим успокоява своето духовно паство с думите на руските подвижници от 19 век. Ако имам дразновение пред Бога, няма да ви оставя. Тези думи на владиката получават широка известност. Если народного почитания нет, если чудеса не происходят, то, конечно, только одной благочестивой жизни, наверное, недостаточно. Ну, а относительно того, насколько почитают владыку Серафима в Болгарии, мы это знаем. Причем почитают и молодые, и старые, и люди образованные, и неграмотные, и из университетского сообщества, и люди с духовным образованием. Потому что для каждого человека он дает нечто свое. Вот такое общенародное почитание даже в Русской Православной Церкви далеко свойственно не всем святым. Немногих святых отличает такое всенародное почитание. Я бы даже сказал, что почитание владыки Серафима – это часть духовного кода современного болгарина. Я не могу сказать, чтобы кто-то в Болгарии не почитал владыку Серафима. Это то, что является частью духовного облика современного болгарского верующего православного человека. Богучарски архиепископ Серафим Соболев се представил блаженно в Господа в неделя православна на 26 февруари 1950 година. В 1950 година
Аз бях 3-та година в духовната семинария. Спомням си, аз бях един от двамата, които носихме венеца, а зад нас беше строен целият наш клас. И още, разбира се, семинаристи, които отидохме с поклон и молитва да почетем този велики иерарх. Не само храма беше препълнен с висше духовенство, свещенство, монаси, монахини, но и с народ около храма, които бърчаха сълзите си и хълцаха с горест по голямата загуба на един духовен отец. 3 дни продължило поклонението пред блаженно починалия владика. В опелото като архимандрит участва и бъдещият софийски митрополит и български патриарх Максим. Патриарх Максим разказваше интересно този момент, че в деня на опелото на архиепископ Серафим Соболев 1950 година, същия ден той отпътува за Москва да изпълни своето послушание, което синод му възлага, да бъде всъщност наш официален представител в подворието, българското подворие в Москва, или сега патриаршеското подворие към Московската патриаршия, където Българската православна църква има своя представител. Един монах, който особено много скърбял при неговата смърт, в сънно видение видял владиката, който му казал: „Защо плачеш? Аз не съм умрял, аз съм жив." В 2007 году еще мой предшественник подавал материалы в комиссию по канонизации. Эти материалы были рассмотрены. Был получен ответ. В этом ответе, в частности, говорилось о том, что не хватает некоторых материалов, которые должны будут быть представлены. Но вот за несколько месяцев мы получили десятки свидетельств. Из них мы отобрали около 50, которые и представили в комиссию по канонизации, в том числе и жизнеописание владыки Серафима, и анализ его богословских взглядов. Надеемся, что эти материалы будут внимательно рассмотрены и затем будет принято решение о канонизации. Сега от далечината на годините, вглеждане в духовния ръст на архиепископ Серафим, ние виждаме едно съвсем реално действие на Божията благодат и след смъртта на този духовник 65 години след неговата смърт. Няма молитва нечута, няма въздихание, което да не е утешено и да не е сълза пресушена на това място, където е гроба на архиепископ Серафим Соболев. И това човек може да го почувства, може да го изрази чрез слово, когато действително преживее макар и малкото, макар и частицата, макар и откъслешния кратък момент в това съприкосновение с това място, което е благодатно. В неговата гробница, направена по решение на българския синод в криптата под олтара на руския храм, започнали да идват хора не само от всички краища на България, но и от чужбина, и да оставят бележки, писмо, с молба за молитва за себе си и своите близки. Я помню этих людей, которые непрестанно шли к нему на могилку и о чем-то просили. И затем я помню ту книжицу тогда еще, уже изданную с многочисленными случаями помощи святителя Серафима Соболева этим людям. Я тоже был в числе тех людей, которые молились ему, прося о помощи себе, близким родственникам и другим людям. И, на мой взгляд, тоже получал просимое. След първото ни дете казаха, че ние повече не бива да имаме деца. Към владика Серафим обръщам се: дядо, имам такъв проблем. Дядо, моля те, помогни.
много страшна диагнозата беше и че плодът е изрод. Това става 71 година. Лекарите, 5 души екип се стъписаха. Не знаеха какво да кажат, като до този момент, 9 месеца, аз знаех, че нещо много страшно ще бъде. И казвам, аз винаги се вълнувам за този момент. В 12:005 точно на Преображене се роди дъщерянин и затова и кръстихме Спаска на Христа Спасителя. Очень много чудес, самых настоящих чудес происходило и происходит при его могиле, при его гробе. И это, конечно же, свидетельство того, что не только того, что люди почитают его, но и свидетельство того, что почивший святитель угодил Богу в своей жизни. И ние днес сме свидетели колко люди благочестиви, не само от София, но и от цяла България и от чужбина, научили се до този светител. Идвайки в нашата престолнина, непременно отиват в храма Свети Николай Мирликийски чудотворец. Пишат на листчета онова, което желаят и за което го молят. И колко изповеди съм слушал лично аз, и той се е отзовавал на тяхните просби, като е вършил чудеса. Из свидетелства за чудесата и благодатната помощ на архиепископ Серафим Соболев. Първото документирано чудо е от 17 септември 1951 година, само броени месеци след блажената кончина на владиката. София Богоева разказва, че след молитва към дядо Серафим благополучно родила живо и здраво дете, след като плодът е бил отровен в утробата на майката и доказано от лекарите мъртъв. Много хора с вяра се молиха на него и получаваха изцеление. Тоест и след блажено почившата си смърт, той е помагал на хората. През 1952 година владиката спасява от разстрел сина на една вдовица от Сливен. Младежът, като войник на южната граница, бил осъден на смърт. Неговата майка, до тогава атеистка, горещо повярвала в Бога и лично разказвала за чудесната помощ, която получила от владика Серафим. Аз многократно съм се молил пред мощите на владика Серафим за неговата благодатна помощ и слава Богу, получавал съм изпълнение на тези мои просби. През 1954 година същинската част на гробницата е зографисана от руския художник-яромонах Николай Шелихов, а стенописите в предверието са изписани в 2002 година от художничката монахиня Магдалина от Княжевския манастир. Аз съм прибягвал към молитвите на архиепископ Серафим Соболев и винаги във всеки един момент съм имал абсолютно убеждение там, където е гроба му, където са прекрасните образи на преподобни Йоан Рилски, на преподобни Серафим Саровски, на преподобни Сергий Радоневски, онази уникална крипта на неговия гроб с оня псаломски стих, който свидетелства именно, че упованието от рождението на архиепископа е сам Бог. Изцеление от раково чернодробно заболяване, потвърдено с хистологични резултати и медицински епикризи, на Богдана Минева от София, се случило през 2013 година. Като израз на дълбока благодарност, жената избродирала икона, гоблен с образа на Божията майка,
и я подарила в храма на 21 декември 2014 година. Когда поколение, лично знавшее человека, уходит в вечность, то становится ясно, на чем основано его почитание. Почитание владыки Серафима основано на том, что действительно по молитвам к нему происходит множество исцелений, чудес, и они происходят во множестве. Это не одно или два или три свидетельства, это сотни свидетельств, которые стали записываться еще в 50-е годы, сразу после его кончины. Иеромонах Гервасий Иванов Петков свидетелства, че на 31 май 1986 година, след молитва на неговата баба пред гроба на владика Серафим, той, тогава работел като милиционер, и негов колега по чудесен начин били избавени от тежка злополука. Няколко години по-късно, през 1994 година, младият мъж се разболял от диабет. Научавайки тежката диагноза от лекарите, бързо се отправил в руската църква Свети Николай и там коленичил с гореща, сърдечна молитва в криптата пред гроба на владиката. Още на следващия ден медицинските изследвания показали, че е напълно здрав. Благодарен на Бога и признателен на дядо владика за изцелението, се срещнал с архимандрит Назарий, игумен на Кокалянския манастир Свети Архангел Михаил. Станал негов послушник, по-късно приел монашество и вече 16 години служи на Господа и Светата църква в същата света обител. Чувал съм, разбира се, от много хора, на които е помагал, особено студенти, които са се молили за изпити. Това са хора, които са се готвили наистина достойно, а не тези, които не са се подготвили, да отидат да си напишат желанието или молбата и да чакат на готово да получат нещо от Бога чрез владика Серафим. В течение дня, самого простого будничного дня, в крипту нашего храма приходит 500 и больше человек. В праздничные дни туда даже сложно зайти. Не можем тук специално хората, живеещи в София и в който и да е място на България, да си представят до голяма степен съвременния свой духовен живот, без да са чули за това име. Благодат Господа нашего Иисуса Христа и люби Бога и Отца и причастие Святого Духа буди со всеми вами. През 2014 година се навършиха 100 години от освещаването на руския храм Свети Николай, подворие на Московския и на цяла Русия патриарх в София. Стенописите в храма са реставрирани. Богослужения се извършват ежедневно. Патриаршеското подворие е известно със своя прекрасен хор. При храма има неделно училище за деца, извършва се просветителска дейност за възрастни. Лекции, беседи, провеждат се конференции и кинопрожекции, издават се книги. Превърнаха се в традиция поклонническите пътувания до Светата земя, светините в Русия, Гърция, Италия. За първи път научих за архиепископ Серафим от написаното на гърба на този малък портрет. Самият владика Серафим ни е научил и е утешил своите духовни чеда на раздялата си с тях, като им е казал: когато ви е тежко, елате на моя гроб, напишете ми писмо и аз ще ви помогна и утеша.
ако има милост от Бога. Тази негова милост от Бога аз наистина усетих в своя живот с невидимото, но вярно присъствие на владиката Серафим. Той е оставил своите изисквания, своите критерии, своята вяра. Във всеки го от нас, ние бяхме много хора. Архиепископ Серафим Соболев е руски архиерей, прославил се в България, създал уникална руско-българска църковна общност. Добър пример за верността към светото православие, истинния християнски живот, помощник и небесен застъпник на руския храм в София, неговото свещеничество, паство и всички почитащи го православни християни. Наистина, владика Серафим остава един добър пример за всички нас и тези, които ще идват след нас, на вяра и упование в Бога и на Неговите свети угодници, най-големият сред които в българските земи е преподобен Йоан Рилски чудотворец. Архиепископ Серафим Соболев е една уникална личност в духовния живот на Българската православна църква, на Руската православна църква, може да речем, без да имаме безпокойство на вселенското православие. Един образ, който в едни нелеки години от живота и историята по-нова на Светата църква, той пребивава не някъде другаде, именно в града на Божията премъдрост София, столицата на нашата родина. Всеки ден, след света литургия, свещениците от храма и днес отслужват панихида на гроба на обичания владика. Искам да кажа, че всичките качества за святост, живот по Бога, творчество, милосърдие, прозорливост, молитвеност в служба на човека и Светата църква е бил именно блажено починалият архиепископ Серафим, комуто предстои да бъде възведен като светител на православната църква, като населник на тържествуващата небесна църква за прославна на триединного Бога и за молитвена помощ на нас. Дано Бог даде в близко време да се завърши процеса на канонизация и всички ние, все православно, да прославим с една уста и едно сърце обичания владика Серафим. Окончательное решение канонизации принимает Архиерейский собор Русской Православной Церкви. В этом году его не будет. Но время, может быть, больше или меньше, которое пройдет до канонизации, я уверен, что она, безусловно, состоится. Но вот это вот живое присутствие владыки Серафима я чувствовал, находясь в Софии, и когда вспоминаю о нем, то особое тепло появляется в сердце, в душе, в сознании. И я считаю однозначно, что пришло то время, созрело время канонизации святителя Серафима Соболева, нашего русского святителя, который, да, мигрировал в годы революции, но не оставил свою паству в годы войны, и даже когда установилась советская власть на территории Болгарии, и остался верен, и очень многих спасал. Я думаю, что недалеко время, когда Церковь причислит его к лику святых. Это было бы логичным завершением его подвига, который он несет, подвига молитвенного предстательства за свою паству, за свой народ, за тех, кто приходит к нему все эти десетилетия. Вглеждането в цялото му житие, ако погледнем, от самото рождение, Рязан е място на сериозен духовен живот.
всичкото онова така време и място на обучение в Санкт-Петербургската духовна академия, в онези важни моменти в началото на 20 век, грижата да бъде към Московската патриаршия именно в момент особено тежък, това благословение въобще, което той получава от сти патриарх Тихон, това е много важен момент. С патриарх Алексий I Симански или във военното време. Всичкото това е повод да се замислим и да утвърдим едно, че Божията милост е безгранична и че човек може да живее навсякъде по земята и да бъде Христов и да има свят живот, защото живота спасява, а не мястото. За църквата паметта на владика Серафим е еднакво скъпа както в България, така и в Русия. Пример за високо църковно съзнание, справедлив архипастир и любящ отец. Владика Серафим ще остане завинаги в паметта на поколенията. Верен свидетел за истинността на вярата, веднъж завинаги и предадена на светиите. Насколько я знаю, позиция блаженно почившего патриарха Болгарского Максима, а также и святейшего патриарха Неофита, в этом смысле такова, что канонизировать владыку Серафима должна Русская Православная Церковь. Он состоял в юрисдикции Русской Православной Церкви, сначала зарубежной, потом Московского патриархата, и в момент кончины он был архиереем Русской Православной Церкви Московского Патриархата. Поэтому решение о его канонизации, конечно, должна принимать Русская Православная Церковь. В една или друга степен за нас архиепископ Серафим остава едно емблематично име. И ние сме длъжни не само, а чувстваме го из цялото си духовно съзнание, че една канонизация на този човек ще даде възможност и ще открие именно онзи велик момент, за който говори и сам свети апостол Павел, че вие сте синове Божии чрез вярата в Христа Исуса. Можем да уверим нашата сестра Московската патриаршия, че подкрепяме нейното начинание за канонизация, защото мнозина в България са онези, които могат да свидетелстват за благодатната помощ на архиепископ Серафим Соболев. Към това ни зове християнският ни дълг и съвест и благодарността ни към Бога, че ни е изпратил в благоприятно време духоносния владика Серафим. На ход са църковните власти, а междувременно почитанието на многобройния народ към Софийският чудотворец расте от ден на ден, от поколение на поколение. Защото ако кладенецът е празен, никой не ходи при него за вода.